Възгледите на един учител за народното творчество с оркестърчи в студиото на Нека говорят сега. Камен Донев за музиката, викащите хора, иронията, простотията, мързела и зависта. Темно беше, не се разпознахме, а и тесно беше, не се разминахме. А и прегърнаха, се понахяде, се понахяме, ляй направи, заковаме мене, намахме до вражи. Здравей! Здравей. Радвам се, че си ми на гости и страхотно настроение с оркестър Чи. Да. Ами, това беше идеята. Да има не само настроение, да има и взаимна полза и за нас като изпълнители от сцената и за публиката. Едно преоткриване на народни песни, които съм сигурен, че не са забравени, но все пак ние ги пеем по малко по-емоционален и по-внимателен начин. И на хората това нещо, за моя голяма радост, много им допада. Много хора със сигурност завидяха сега на нашия оператор и на нашия репортер в залата, където свирите. Май отиваш към по-голяма сцена с оркестър Чи? Планираме лятно турне в Пловдив, Бургас, Варна, Добрич, по летни театри. Но най-така сериозното изпитание за нас ще бъде на 13 май в зала България, където към нашото оркестърче ще се присъедини и камерен оркестър. Това е сериозно предизвикателство. 10 човека, да. И ще има и гост-солисти, един-двама, с народни инструменти. Така че ще бъде, поне за мен, много вълнуващо събитие в зала България. Тук видяхме Дани, ти помага Дани Милев. Може ли да ни представиш и другите? Ами да, всъщност аз съм много щастлив, че се събрах с тези хора, че ги събрах и мислим еднакво и така чувстваме еднакво. Това са Дани Милев, Кирил Добрев, Люси Стойнев, Митко Тишев, певиците Невена Цонева, Криста, Милена Караджова, Атанас Дошилов на клавирни, много не пропускам някой. И с такива музиканти е много, как да кажа, да не съм банален, но е задължаващо да си добър. И аз се опитвам поне колкото мога. Наричаш го бунт срещу чалгата? Ами виж, наричат го, но... Ти самия дали така го наричаш? Не го виждам като бунт срещу чалгата. Не можеш да се бунтуваш срещу нещо, което по принцип е част от пейзажа. Тоест, то не е наложено. Нали? Човек е хубаво да се бунтува срещу нещо, което е наложено по някакъв начин насилствено или... Но чалгата, даже и думата чалга не е правилна, защото тя значи съвсем друго. Поп-фолка, за който се говори, той просто има своето място. Хората го искат, което за мен е неразбираемо. Но, щом някои хора го искат, значи... Искаш да кажеш, че може би, че автентичният фолклор никога не е представен толкова атрактивно, както поп-фолка, както да кажем сега ти го правиш, че да стане също толкова популярен. И защо виж, тук този разговор е много хубав и много дълго може да продължи. Моето възприятие за автентичния фолклор, въобще за фолклора, не само нашия, е, че той няма нужда от реклама, той няма нужда от атракция, няма нужда от фойерверк. Силикон. Да.
какъвто и да е тунинг, било то визуален или някакъв друг, защото фолклора е нещо, което е минало през вековете и то носи своята стойност, независимо от всичко. Сега, бездарното, пошлото, компромисното, лъжливото, то има нужда от устройстване, от пиар, от менажиране специално. Така че фолклора е нещо толкова силно, както е слънцето. То винаги свети. И аз винаги вярвам именно на този естествен избор. Ако правя нещо, каквото и да е то, гледам хората сами да го искат, а не да им го натрапвам и да казвам, това е страхотно. Не знам, ти между другото танцуваш много. Танцуваш народни танци. А в спектаклите си танцуваш доста сериозно. Да, танцувам. Във втория моят спектакъл танцувам и други. Сега не съм върха на танцовото майсторство, но правя каквото мога. Да, дали ти е направил впечатление, че хората като че ли някак си се завръщат към народните танци? Има жестоки купони се правят в така наречените хоротеки. Страхотно и голяма веселба. Знам за това. И много хора са ми казвали, например в Стара Загора имах такъв разговор, изчакаха ме няколко дами от средна възраст, 45-50 там някъде, и ми казаха, знаете ли, господин Донев, че след вашия моят спектакъл се организирахме в едно малко клубче и играем. След възгледите? Да. И мене това много ми стопли сърцето. Защото по някакъв начин успявам нещо, макар и малко, успявам да променя. Наскоро Ицо Хазарта даде едно интервю, в което каза, че единственото нещо, което го разсмива в съвременната действителност, са Камен Донев и Николай Бареков. Как ще го коментираш? Радват ли такива признания? Радват ме, да. С Ицо сме се засичали много малко. Той наистина ми симпатизира и аз също на тях. Между другото, за мен това са, да не кажа единствената, но една от малкото групи, които правят нещо от сърце, българско. И чувството им за хумор, остроумието, което имат, е невероятно и е много на ниво. Така че оценявам комплимента, той е взаимен. А сега за Бареков... другото име, да. За Бареков там вече... Там не ми се иска да влизаме в полето на политиката, но го разбирам какво иска да каже. Ясно. Пак, че казва само Бареков, има и други имена. Ти би ли добавил? Поне едно-две. От политиката ли? Ами да. Местан. Местан винаги ме разсмива. Защото той говори така с една единствена цел, сам себе си да убеди, че е интелигентен. Явно много му липсва това и после сигурно си гледа на видео нещата, за да се увери. Понеже продължава да говори, не успява явно да се убеди, че е интелигентен. Може би с министъра на спорта също. Министъра на спорта не съм го слушал. Тя е дама, но пак така с много висок. Да, аз казвам го, защото, нали, по принцип не е правилно се казва министър К, доктор К. Нали? Затова не сте го слушал. Добре. Много са имената. Има големи сладури, както обичаше да казва покойният Тодор Колев в светла му памет. Точно се изразяваше за тях като сладури. Лековати, витиевати хора с опростена кристална решетка, през която минава много помия, много неща се задържат вътре, други не. И вече не става толкова кристална като... Но политиката е тема, нали, която винаги силно ме вълнува, затова смятам, че в това време, което имаме, няма да мога да споделя онова, което мисля конкретно за тях. А за викащия човек? Викащия човек... Беше казал, че ще напишеш нещо за викащия човек. Ами, мисля по въпроса, даже съм започнал да пиша, но не като отделен спектакъл, а като епизод, като сцена към новия ми моноспектакъл. Когато казвам викащия, аз визирам
не в буквалния смисъл крещящия човек, а така сърцето, което неистово вика вътре в човека. За съжаление, проблема на викащия човек е, че никой не го чува. Защото това е тук вече големия проблем на българската политическа класа, че те не обичат своя народ. И това е много тъжно. Те са се отказали от това. Те се срамуват от това да обичат. Ако трябва да направиш спектакъл, в който да има политика и за политиката на България да се говори в него, как би го озаглавил? Много сложен въпрос. Защо? Понеже аз гледам винаги заглавието ми да е една-две думи. Не знам. Нека да помисля. По-късно ще кажа. Може би това трябва да е заглавието. Кое? За политика в България малко трябва да помисля. Не. Има ли... Въпросът е много хубав и ме провокира, но наистина трябва да помисля, защото е сложно да се обедини в едно заглавие. По принцип заглавието винаги за мен има ролята на инжекция, на адреналин за ума на човека и когато нещо слагам на плаката като заглавие, аз мисля много дълго. Понякога 1, 2, 3 години какво точно ще сложа. Така че е много сложно да се отговори. Имаш... Говорил си за това, че имаш идея да направиш филм. Да. С Стефан Вълдобрев. Да играе в него. Какво става? На къде върви твоята идея? Да. Не само Стефан. Доста актьори искам да поканя. Филма изцяло съм замислил да разкрива интимните разговори на няколко любовни двойки. Така, филм за любовта. А той как би се казвал? Той се казва "Възхвала на любовта". Ти вече имаш име. Имам вече, да. Защото виждаме... Знам, че това, което казвам е така, нищо ново не казвам, но стотици хора и големи режисьори се занимават с тази тема, но в България любовта има особени измерения. Тя може да бъде много скромна, много притаена, интимна, тайна, до раздираща любов, до мащабна, до помрачителна, обсебваща, пагубна и така нататък. И мен точно тези аспекти на любовта, от как се помня от юноша, моите първи преживявания. Като говориш за любовта, се усмихваш, аз те виждам. Усмихвам се, защото когато човек преживее нещо такова, веднъж го вижда, нали, в момента какво е, после след 2 години го вижда по друг начин и след 22 го вижда по съвсем друг начин. И мене това ме забавлява. Забавлява, казвам, не лековато така, искам да го изследвам това нещо. Как любовта има много лица. За сега казват ми от слушалката, че няма зрителско обаждане, но накратко дали можеш да отговориш на въпроса отляво надясно или наобратно се намазва филията? Най-добре е да се намаже първо отгоре, после да се обърне от другата страна и пак отдолу, когато вече не е намазана отгоре. При положение, че отдолу е намазана с втората филия. И да се внимава да не се застъпят двете. Аз си го попитвах да си го представя, докато ми го разказваш. Да, защото и аз не мога да се. А как се играе играта Момче с кофа, момиче с балон? Тази игра трябва да излезем сега след половин час на пилоните на НДК, където има 4 момичета, 2 кофи и 2 момчета. Те са от моя специален клас. Англичани са, има 2 мериландци и едно момиче туркиня, която се смени пола и сега е монголец. И те играят с 8 кофи и 4 топки и 2 балона. А най-сложно е да се играе само с половин кофа и половин балон с една топка. Но ние тренираме всяка вечер между 6:30 сутринта и 10 часа някъде. Който желая, може да дойде на копитото. Там е дербито. Там е. Там минава самата тръба. И вече да допринесе, ако желая, с някаква своя идея.
Но се отказвам да... От електромерите се отказвам. Просто няма нужда. Видях, че това нещо не работи в Европейския съюз. И от Фейсбук също. Кажи за Аз отказвам да закривам въобще този разговор, защото е хубаво да говориш. Кажи кратък коментар видяхме за ромите, които не искат да им се спира Фейсбук. Ти имаш ли Фейсбук въобще? Ползваш ли? Аз не ползвам Фейсбук, защото нямам това време, но знам, че е полезно в някаква степен. На ромите бих казал, по-скоро за тях бих казал, че не помня нещо, което те да не искат. До сега няма такъв случай. Значи те... Може би знаят ако може всичко да има, нали, да е без пари, да го има, да им се даде на ромите, аз бих им спрял и всичко, и Фейсбука, и тока, и всичко, ако зависи от мене. И бих ги изселил на някакви други места, да се научат да работят. Защото не можем да продължаваме да живеем в цялата тая простотия и в този абсурд за българите да няма, за ромите да има. Някакси това не го разбирам. Те се ползват с изключително много привилегии, постоянно са защитавани. Не знам по каква логика. За българските деца няма място в яслите, за ромските има и така. Крадат безогледно, не плащат. Мене преди години бях забравил да си платя някаква сметка 7 лева, преди години. И ми спряха тока сутринта в 4 часа. Така че не Фейсбук, доста неща бих им спрял, но за съжаление не зависи от мене. Ще те лапнат от някоя партия националистическа веднага. Мене ли? Да. Мене до сега никой не ме е лапнал по никакъв начин. Предлага ли от която и да е партия. Нещо предлага ли? Намеквали са, но не виждат, че не става. След 5 години? 5 години? Какво ще се случи? С мен ли? Да. Ако е рекал Господ, съм жив и здрав, след 5 години би трябвало да извадя нов моноспектакъл, понеже аз отделям доста време. А иначе какво? Най-много се вълнувам от моето дете. Как ще израсне, как ще тръгне на училище, как ще му се радвам. Страхотен финал. Тая посока, мисля. Успех ти желая в всички начинания. Би ли отишъл, ти каза, че сте канили в чужбина, в Америка. Би ли отишъл да играеш там? Ами не, аз сега ще играя в Мюнхен, в залата на филхармонията на 18 октомври. Есента. Първо отивам да играя в Люксембург, в Лондон. Също преговаряме за зала Олимпия. В Канада и в Щатите не бих отишъл. Единствено бих отишъл при положение, че имам работна виза. Като нормално работещ човек. Да. И то поне за 20-30 години. И за да стане ясно, може би ще завърши турнето ти в операта в Сидни, нали? И малка ми е тази опера. Да. Операта в Сидни. Камен Донев, благодаря ти. И аз те благодаря. Камен Донев, уважаеми... Благодаря и на нея. Ти не я виждаш, но имаш колежка, да. Към Жени и Вежди Рашидов сега.